Какво беше? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Или още е рано за Happy New Year. Добре дошли, честита Коледа! Вие сте с Next TV вече час по-рано. Радваме се, че сте включили отново телевизора. Надявам се, че всички са разбрали, че вече сме с час по-рано, защото вие така поискахте и защото всъщност, честно да си признай, на нас много ни се иска да имаме един час повече, за да спрем да препускаме толкова много и да можем да прекарваме повече време с страхотните гости, артистите на България, които представяме, да имаме повече време за игри, повече време за филми, повече време за музика, повече време за интернет, повече време за вас. Не чувам обаче диджея тази вечер, след малко ще го видим. Тук ще има много хубава музика, да, ето го там в далечината. Здравей, това е нашия приятел Джорди Вайб, който ще ни забавлява с много хубава музика тази вечер. Страхотно. А иначе ние тук сме пред този интерактивен дисплей, където ще си караме кефа цял вечер и ще си контактуваме, ще си комуникираме. Това, което виждате отдолу са всички хора, които ни гледат в Twitch TV. Каналът се нарича Next TV България. Заповядайте вие там, ако искате да интерактвате с други хора, да си бъбрите разни интересни неща. И днес ще можете да участвате в спечелването на куп награди. Ако искате да влезете в Instagram, хаштага е Next TV България. Днес очаквам от вас празнични коледни снимки, пуйки, прасета, играчки, коледни звезди, коледни елхи и така нататък. Next TV България, хаштага, там ще раздаваме страхотни награди. Какви други награди имаме за вас тази вечер? Ето го, големия трофей, страхотно! Благодарим на Pulsar и на Razer за това, че един от вас ще спечели тази вечер този кейборд. Как можете да... Кейборд, глупости. Това си е направил клавиатура. Как може да спечелите, това ще разберете, ако влезете на Facebook страничката на Next TV. След малко там ще се появи един пост и вие ще трябва да отправите коледно пожелание към семейството на Next TV, от което сте част и вие, разбира се. Ние тук не делим нещата на нас и вас, ние сме едно. Какво забъркахме за вас днес в Next? Да видим веднага. Днес в Next, вече с един час повече, премиера на новото видео не остава. PS Plus игрите за декември. Ревю на Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Обзор на PlayStation игрите за 2014. eSports Almanach. История на българските игри част 2. Митология на Средната земя. Мис започва точно в полунощ с нощната интерактивна...